Искам моят приятел съученик Петко Хаджиев да ми спее една песен, защото него, той е македонец, ако го присъдим на Слива. И сега ще му изпея една песен специално за Благо, за моя приятел и за всички. Специално за тебе. Много обич мина покрай мене, подла, нежна, гръзка и добра, но сърцето даже на колене чакаше една единствена. Като песен и като магия, две очи запалиха страста. Няма съм ни тази оризия, се нарича обич към жена. Ей, свети Никола, помогни ми, искам тази хубава жена, че човек освен за своето име би се жертвал и за любовта. Да си жив и здрав, много години, приятел, желая ти го от сърце, наистина, и да се срещнем и твоето поколение да върви нагоре, нагоре и все нагоре. От сърце го желая на всички. Аз казвам, нашите поколения, благодаря. Довиждане на всички, до нови срещи, да сте живи и здрави и веселото изкарване. Наистина, по-напиши хубав. Айде!